И това е добрия плячка. И той стана незагрижен, ни най-малко, на къде го влече любопитството му. Хайдутите тръгнаха след него, засмяха се и зъбите му лъснаха като на гладни вълци. ¿Qué hacen? Estamos leyendo cuento. ¿Qué cuento es? El cuento de Sibyl. Es en búlgaro. ¿Para qué no leemos? Para que Frijol aprenda búlgaro. Muy bien. Sí. Слязаха долу. Минаха през гората, която още не беше се развила, и излязаха на пътя сред джендемите. Това място беше най-страшно. Тук пътя се глъбваше навътре вдолу, извиваше се по едната и по другата страна. ¿Планината? Чертаеше едната, лауна, едната. Por la una y por la otra. По едната и другата страна. Чертаеше две дълги, два обръча на капан, в който много хора бяха намерили смъртта си. И както правиха и друг път, хайдутите препречиха пътя. Изправиха се там страшни бърдясали, наметнати с черни арнаутски губли, отрупани с оръжие. Жените се показаха на завоя и щом ги видяха, Besos. се... Adiós. Adiós.